Здравейте, приятели! Аз съм Влади Попова. Ученичка съм в 9-ти клас. От около 8 години се занимавам с модерен балет, ходя в балет Веда Джуниор. И от около 3 години също така пея в Highlight Singing Studio. Ходя по конкурси, печеля награди. Когато съм на сцената, освен че показвам своят талант и това, което мога, аз и изразявам своите емоции и обичам да ги показвам на хората и да достигам до тях. Също съм участвала като специален персонаж в Дървото на живота и в Код Червено. Обичам много да карам ролери, ски, да яздя, също да плувам. Чувствам се свободна, когато правя тези неща. И това е. Много ви благодаря. Надявам се да ви е харесало.